И всеки път е голяма паника. Толкова не може да слезе един човек, който отговаря за ремонтите в Топлофикация или е някакъв шеф. Моля! Не влизайте така, моля ви. Какво е това отношение? Ето, защото госпожата се отнася... Ама не може Сега- да става така. Какво значи едва ли? Моля ви се, не снимайте, нямате право да снимате. Защо да нямам право? Директор по сигурност. Добре, ма не ме... Със сигурност Едва ли нямам аз. не ми трябвате вие, значи имаме казус. Здравейте, намираме се пред Топлофикация за пореден път. Този път заедно с Валентина Гюлеминова, която се свърза с нас във връзка с един проблем, който те имат в техния блок. Това къде се намира на Андрей Николов или в близост. Андрей Николов, номер 22. Това е квартал Геомилев. В квартал Геомилев, Андрей Николов, в един от блоковете долу има абонатна станция на Топлофикация, в която от една година има теч, сериозен теч, на съответно толкова сериозен, че е наводнено, всичките мазета са наводнени на блока, изпаренията съответно, защото това са водите на Топлофикация, които са под налягане и с висока температура. Изпаренията стигат до 6-ти етаж. Всичко общо взето е в конденс, опасно е, както за подпорите, за основите на блока и така нататък. Така нататък. Много сериозен проблем, за който Топлофикация са уведомени за първи път преди около година, юни месец 25-та година, от твой съсед, доколкото да разбирам. Да. Точно така. След това и вие сте писали януари тази година 26-та. Има два отговора от Топлофикация, които общо взето с шаблони казват: изпратили сме екип, видяли сме за какво става въпрос, ще включим в инвестиционната програма на Топлофикация обекта за ремонт, макар че това е авариен ремонт, нали, разбирате колко е опасно, наводнене блока и всичките мазета с водата под налягане. Най-вероятно може да се окаже, че там има и някакви кабели, които са във вода. Общо взето доста опасно, да не говорим, че целият блок и основите му в момента киснат в водите на Топлофикация. И на всичкото отгоре, те пък си плащат за това всеки месец. Нали? Всичките изравнителни сметки и всичко, което Топлофикация начислява, те си плащат за теча, който Топлофикация вече една година не отстранява. Като дават шаблонни отговор, че ще включат ремонта в аварийните. Отчитат проблема, разбрали са за него и така нататък, съгласни са, естествено, и казват, че ще го включат в инвестиционната програма с аварийни ремонти. Според мен трябва да могат да реагират веднага на такива неща. Днес сме тук, понеже те са писали няколко пъти, получават шаблонни отговори, реакция няма, 6 месеца по-късно няма реакция все още и все още тече. Аз идвам като общински съветник да се опитам да съдействам. Общинският съвет е принципал на Топлофикация, т.е. ние сме собственик на дружеството, Столична община чрез Столичния общински съвет. Те са длъжни да осигурят всякаква информация и съдействие, и понеже обикновен гражданин през Центъра за обслужване на клиенти няма да получи абсолютно никаква информация, най-добрият случай такива шаблонни отговори ще получат, ще се опитаме да разговаряме директно с хората, от които зависи решаването на този проблем, като ще искаме две простички неща. Първо, преди 2 седмици някъде беше приета в Столичния общински съвет инвестиционната програма на Топлофикация. Ние гласувахме против, защото там стотици милиони пак ще бъдат крадени, но въпреки това те приеха инвестиционната програма на Топлофикация, така че този ремонт би трябвало да бъде включен вътре. Няма да влизаме тук в Центъра за обслужване на клиенти, защото това не е това е за клиенти, тук няма да може да ни окажат никакво съдействие. И там направо отиваме на служебния вход, където и друг път сме ходили. Предния път не снимахме, бяхме така добри да не снимаме. И в крайна сметка това, което се случи, е, че ни мотаха 3 срещи. Беше във връзка с обществената поръчка в дружба. Този път всичко ще снимаме, за да може хората да са наясно какво се случва. Няма да видим има ли някой тук. Добър ден! Здравейте! Деян Николов, общински съветник.
Моля? Трябва да се срещна с Антоанета Добрева във връзка с един случай за една авария на Андрей Николов, където в абонатната станция. Да, ама там не се случват нещата, така че аз вече няколко пъти съм идвал тук. Чудесно, дайте ми телефон, да, идеално, дайте ми телефон. Обикновено или пиарката на Топлофикация идва, или който търсим, или шефа, или юристката. Ако може телефон на госпожа Добрева, тя е всъщност човека, с който който е върнал отговор по писмото. Някой друг няма проблем, който е шефа на Топлофикация, може да проверите. Няма никой в цялата Топлофикация. Нищо да я почнете. Шефа, заместник шефа, юристката, пиарката. Подред, може на пиара на общината, примерно. Кажете, ние с нея много се имаме. Прекрасен човек, уникален професионалист. Супер, да, няма проблем, ще изчакаме. Не, аз нямам никакъв проблем, че някой е в отпуска. В смисъл, очаквано е. Просто казусът седи от една година, пък е доста опасен, целият блок е наводнен, има изтичане в абонатната станция, хората не получават съдействие. Знам, не знам, аз гледам Антоанета Добрева, защото тя е дала отговор. Най-вероятно някой, който отговаря за годишната инвестиционна програма и за ремонтите, ще бъде по-запознат, само че аз не знам кой е точно. Добре, иначе ще трябва да излезе навънка, защото е добре. Ние миналия път бяхме... Не е ли? Добре, защото и ние можем. Може ли да намесим? Здравейте, Диан Николов, приятно ми е. Да, предния път не снимахме, нищо не се случи, това път ще снимаме. Ама не, вижте, аз не съм упълномощена да разговарям с никой. Добре, извикайте който е упълномощен. Имаме проблем, казус в един блок, абонатната станция тече, от една година няма реакция по темата. Имам пиар отдел. Може Чудесно. да се обърнете към него. Да, нека да дойдат. Добре, няма проблем, нека да дойдат пиар отдела. Ще се обадя, не знам дали са тук. Ако са тук, ще е добре, ако не са тук, ние ще влезем да ги намерим. Едва. Моля? Не влизайте така, моля ви. Какво е това отношение? Не може да влизате. Защо? Аз съм принципал на дружеството, отговарям като Добре, собственик. Вие сте принципал, Добре, не Какво? може да влезе Защо? така. Защо? Ами има разпоредби, как На кой? Сега ще се обада на директора на сигурността да му кажа, Добре, че нека да без разрешение. Ма какво разрешение? Аз съм принципал, ние сме собственик на дружеството. Какво разрешение? Легитимирахте ли се по някакъв Да, изкарах си картата на общински съветник. Ето. Не може да по влизате този така. начин. Защото госпожата се отнася... Ама не може Сега- да става така. Какво значи едва ли? Моля ви се, не снимайте, нямате право да снимате. Защо да нямам право? Напротив. Не, ще снимаме. Нека да заповяда пиар, нека просто да видим казуса и да се приключи. Просто това е всеки път. Предния път бяхме изключително любезни. 3 срещи проведахме с шефа на Топлофикация. Насрочвахме си, дойдохме, говорихме. Насрочихме 2 среща, на която той да се подготви с всичките им експерти във връзка с обществената поръчка в дружба. На 2-та среща нищо не се случи. Организирахме си 3-та среща. На 3-та среща трябваше да седнем, да преглеждаме данни, информация, обществената поръчка, точка по точка. През цялото време не снимаме, защото сме любезни, защото имат правила, защото да не дигаме излишен шум и така нататък. В крайна сметка, той накрая най-нагло каза: аз няма да се занимавам с вас, от тук нататък, каквото искате правете, няма да гледам, нямам повече време да правим тук, да правим проверка, ревизия на поръчката обществена за 60 милиона. Така че този път всичко ще снимаме, всичко да знаят. Така не съм.
И това е някакъв елементарен случай. Тече вода, блокъша е целият наводнен долу от една година. И всеки път е голяма паника. Толкова не може да слезе един човек, който отговаря за ремонтите в топлофикация или е някакъв шеф и да каже, да си отвори на компютъра и да каже, това нещо е предвидено за ремонт. Еди кога си, след 2 месеца, еди кога си, ще можем да изпратим екип и ние ще кажем, добре, чудесно, ще следим, когато ви е по график, когато ви е в инвестиционната програма, щом е толкова сложно, ще видим как ще направят ремонта. Това искаме, нищо, кой знае какво. Няма проблем. Сега голяма драма, жената, ма не ме снимайте, аз не съм упълномощена, чакайте, вие сте публично лице, работите в топлофикация, не работите в частник, не работите у вас, аз не съм дошъл у вас на дивана да вас снимам. 2 милиарда дължат. Задължения трупат. Обществени пари, хората плащат тия сметки на водата, която изтича. Голям проблем, че сме дошли да им търсим сметка за това, което им е работа. Както и да е, сега ще видим, всеки път е така. Голяма паника. Голяма паника, голямо нещо. Та ще видим какво ще се случи. Нямат право да ми спрат достъпа. Като общински съветник, не че искам да се правя или каквото и да било, а сега в крайна сметка, като няма съдействие, трябва малко с натиск. Миналия път така шефа на топлофикация се оказа, че е тук в момента, в който тръгнах да го търся по коридорите. Тогава не снимах, защото сме любезни, бяхме любезни. Този път няма да сме любезни, искаме някаква реакция и то за елементарно нещо. Защото преди 3 седмици бяха в Общинския съвет, целият мой екип, на господин Петров, заедно и той беше там, и им приеха точно това, инвестиционната програма. Парите за годината. И те тук в този отговор са написали точно това. В резултат на извършените проверки, така, предвидено за подмяна в годишната инвестиционна и ремонтна програма на топлофикация. Преди 4 седмици на сесията беше приета инвестиционната ремонтна програма на топлофикация. Супер! Ние с нея се разбираме, нека да заповядаме. Все не може да се снима, все не може да се влиза. Ами не и аз идвам по работа, изпълнявайки задълженията си на общински съветник с нас. Няма как. Първо, ние сме отвънка, спокойно. И защо? Вие по същия начин снимате. И това е ваше някакво разпореждане или какво? Как си е така? Нито имате някакви надписи тук, забрани, никъде не пише, че снимането не е позволено. Още повече, какво има нещо да се крие или какво? Какво толкова? Ние сме на входа, дори не сме вътре. Нито има лични данни, нито има хора, нито нищо. Всеки път това притеснение. Те даже държат общински съвети, не го пускат вътре, което е много странно за мен. Не, то в крайна сметка, да, аз не съм дошъл тук в лично качество като гражданин. Идвам да си свърша работата, смисъл хора се свързват с мен, има проблем, от 1 година виси. Тъпо е, че трябва общински съветник да дойде, за да има някакъв хаос, движение или нещо да тръгне да се случва. Но иначе да, аз идвам в качеството си на контролен орган. Но да видим. Пиарката сега тепърва ще трябва да говори с шефа, ще каже, ето тези от Възраждане пак са дошли да ме притесняват, да ни развалят рахата, какво да ги правя, да ги замотам ли. В смисъл просто всеки път е това. Всеки път. Не знам вече за кой път е това. И предния път ги предупредих, казах им, вие тук сте ми близо, аз по стечение на обстоятелствата живея горе-долу в района. И предупредих, че като има случаи, ще минавам, защото между другото топлофикация е едно от дружествата, които, нали, то е емблематично, абсурдно е, има страшно много хора, които имат проблеми с топлофикация, очевидно.
Така че не виждам какво се очудва. Трябва да има натиск, защото много са решили, че... Да, вече много дълго Няма време проблем. мина, никаква реакция. Минали сме си гражданите по процедурите да изпратим официални писма. Да. Стандартни са отговорите и на моя съсед и към мен. Да, общо Но тя взето... продължава да си тече тази вода и нищо не се случва. Аз не знам дали ще се види на телефона видеото. Ще се опитам да покажа. Това е, цялото е наводнено, не знам колко се вижда на камерата, но цялото това нещо тече и наводнява блока вече в продължение на 1 година. Това е горещата вода, отоплителна, за която хората плащат, която изтича в мазетата, наводнява мазетата. Здравейте. Привет, здравейте! Вие ли сте от Ако обичате, PR само отдела? Не съм пиар. Добре. А сте от? Ние искаме да говорим с някой, Ако който обичате, само можем. да снимате, аз ще говоря с вас, които мога. Добре. Айде, нека да снимаме навън за малко, да видим за какво става въпрос. Кажете вие кой сте, Диан Николов. Чакайте да не е през вратата. Добре, да не е през вратата. Мартин Николов съм аз, директор по сигурност. Добре, ма не ме... Със сигурност Едва ли, трябвам аз, не, да. не ми трябвате вие, значи имаме казус, аз съм общински съветник, идвам в качеството си на член на принципала на дружеството. Първо трябва да кажете на вашите хора, че не може да ми ограничат достъпа. Значи достъпа става чрез издаване на пропуск. Вие може да Да, влезете, добре, няма проблем. издава се пропуск, но и трябва да има кой да ви посрещне. В смисъл, ако идвате търсите господин Петров, нали трябва да е тук за да ви посрещне. Да, или мога да търся някой друг. В случая Да, търся сега. госпожа Антоанета Добрева, ако нея няма търся пиара на общината, ако нея няма Добре. търся някой от управителния съвет, мога и господин Петров. Имаме конкретен казус. Господин Петров отпуска просто. Добре, няма проблем. Аз не държа с него, даже не сме с нагласа да срещаме с него, защото Да. казусът е за конкретен блок, където в Да, това абонатната нещо, станция, което да, няма тече проблем. от 1 година тече някаква вода. Трябва ми някой, който отговаря за ремонти или за инвестиционна програма, която беше приета преди 3 седмици. И сега въпросът е кой знае, с кой може да ни окаже съдействие. Искаме само информация, да ни кажат това нещо е предвидено за ремонт, еди кога си. Можем да изчакаме. Пиарката, не знам дали ще изслуша. Аз и според мен не е за пиарката. Антоанета Добрева, тя също не е правилният човек, тя е клиентска удовлетвореност и дялово разпределение. Тя е отговорила на писмото, аз затова търся нея, защото предполагам, че тя има някаква информация. Или поне може да насочи към човека, от който зависи. Дайте ми малко време, Да, защото няма аз- проблем. Просто- То не е към вас, аз знам. Все пак аз... Няма проблем. Давам 5 минути. Все не може да се снима. Точно не може да се снима, аз не мога да разбера. Все едно в общинския съвет аз да кажа, не може да снимате. Тук в общината, аз сега ще гласувам или неща, обаче вие не може да снимате. Не може да ме гледате аз какво гласувам, какво правя, съкън, не съм ви дал позволение. В смисъл, абсурдна държава. Не знам, човек, който няма от какво да се притеснява, не би трябвало да го притеснява и че някой ще го заснеме. Аз още повече идвам в качеството си на служебно лице. И искам да разговарям с тях в качеството им на служебни лица. В смисъл, като имаш проблем да те снимат, не работиш в публичния сектор, не работиш в компания, която използва публични средства. Отиваш, работиш в някаква частна фирма и никой няма да имат никакви претенции към теб. Още повече на публично място всеки може да бъде сниман. Сега тук е малко спорно, нали? Ние сме на входа на нотификация, но не сме влезли вътре. Няма табели, че снимането е забранено. Това са някакви техни лични тълкувания и проблеми. Ето тук има бележки, има телефон. Много интересен. Тази конфигурация според вас, какво точно трябва да се случи? Тук има телефон, на който мога да се обада на
Не знам на кое. И на бележката да напиша нещо. Сигурно вътрешни номера. Сигурно. Така да не пускат много хора да влизат Но навътре. нямат никъде табелка, че снимането е забранено. Имат две удостоверения. Не искат да ги снимам. Пиарката я няма. Всеки идва един по един, всеки не е човека, от който зависи, не е човека, който му трябва. Между другото, това беше по същия начин първия път, когато дойдохме във връзка с топлофикация, където се губят 30 милиона. И по същия начин тогава ги питах, искам среща с има 5 човека, които са разписали констативния протокол за обществената поръчка и аз искам да се среща с някой там. А това за дружба ли беше? Това беше за дружба конкретно Да. тогава. И аз искам с този, с втория, с третия, с петия, всичките ги нямаше. Викам, добре, с кой мога да този го няма, другия го няма. И аз, защото нали, те първо се правят, че не знаят. Ако ти си подготвен и си проверил структурата на топлофикация и знаеш, искам. Привет. Ако знаеш, примерно с кой точно искаш да се срещнеш, както в момента искам с госпожа Добрева да се срещнем, нали, ти си подготвен, идваш, казваш, искам да се срещна с еди кой си, той го няма. Добре, тогава да се срещна. Миналия път така си бях подготвил 8 или 10 човека, с които искам да се срещна. Да, Викам, да може 10 човека конкретни да ги няма. Почвам първия, втория, третия, няма го. Другия беше в обедна почивка. Викам, добре, ще ги изчакам. Не, този го няма, и този го няма, и другия в обедна почивка. Изведнъж се оказа 10 човека, всичките ги няма. Викам, добре, обадете им се. Ами не можем да им се обадим. Викам, що не може да им се обадим? Не им знаем телефоните. Викам, добре, обадете се на директор човешки ресурси, той предполагам, че им знае телефоните, ще дойде, той ще се действа. Ами не можем и да се обадим. И така се разправяхме с тук един час. Да, викам, добре, кой отговаря за обществената поръчка? Ами не знаем. Викам, добре, кой знае кой отговаря за обществената поръчка? Ами не знаем кой знае. Викам, добре, извикайте шефа. Ами него го няма. Господин Петров ми няма. Добре, извикайте под него. Ами и тях ги няма. Викам, добре, дайте ми някаква организационна схема на дружеството и викам, аз ще ви кажа с кой искам да разговарям. Ами нямаме такава. Викам, добре, някой в човешки ресурси трябва да има. Извикайте директор на човешки ресурси. Ами него го няма. И като почнеш да ги питаш едно по едно, и се оказва, че тук никой не работи, никой не знае кой за какво отговаря, няма никакви отдели, нямат човешки ресурси, нямат организация, не знаят кой отговаря за обществени поръчки, не знаят кой отговаря за инвестиции, не знаят кой отговаря за финанси, директора го няма, целият управителен съвет ги няма, пиарите ги няма. С 1000 зора накрая дойде пиар. И юрист. Нищо не се случи. До момента, в който им казах, че ще намерим господин Петров, да го извикат да дойде. Нямаше го, до момента, в който не тръгнахме да търсим по коридора. Изведнъж е бил. Да, изведнъж се появи. Да. Господин Петров изведнъж се появи, защото аз им казах, че ще тръгна и ще го намеря се някой кабинет и негови. Бяхме седнали тук в една стая. По принцип, мен ако ме няма в работен ден, ще ме уволнят. Но тук явно хората имат свободата да са сеяли отпуска или да не могат да бъдат намерени. Винаги точно ги няма. По работа, да. Да, и предния път исках с инженери, не знаем. Добре, кой работи по тази поръчка? Не знаем. Кой е инженер? Не знаем. Кой е надзора? Не знаем. Никой не знае. Кой знае? Не знаем кой знае. Просто абсурдно. Аз затова на последната сесия, като им приемаха този доклад, им казах, че в тази инвестиционна програма им казах, че са за затвора всичките там. От господин Петров надолу по веригата, защото за мен лично, аз от начина, по който видях неговите пиари, юристи около него и така нататък, за мен всички са замесени в схемата. Поне такова интуитивно усещане. Нищо не мога да кажа конкретно, нито имам доказателства, но по начина, по който скачат и го защитават, много странно. Но тогава имахме пак резонните въпроси. Изпратиха в прокуратурата. В
прокуратурата, колкото сигнала до сега, тук последните не знам колко години вече сме подали, винаги ми връщат, особено Софийска районна прокуратура, няма данни за извършено престъпление. Преди 2 месеца ми е последният такъв отговор. И за поръчката в дружба съм решил, че ще изчакам да има промяна, сега да изберат ВСС, евентуално да има някакъв главен прокурор, нещо да се раздвижи в прокуратурата, преди да подадем сигнала за поръчката в дружба, защото... Да, наново преди да се подаде. Защото иначе просто ще ми върнат, че няма данни за извършено престъпление. А пък там са едни 30 на милиона, нагласена поръчка, 5 отделни фирми, които всяка печели една част от поръчката за по 10-12 милиона лева. И така, общо взето, там ще изчакаме. Няма никой. Дали ще стане Колко за ли днес? време мина? Сигурно едно 35 минути, вече сме тук. Половин час. Да. А това, ако идва, и, нали, аз идвам в качеството си на някакво длъжностно лице, което има право на достъп, трябва да ми окажат съдействие и така нататък. Да. Не, че съм много важен, просто такъв е така процедурата, закона и наредбите на общината. И ние сме собственик. Аз идвам като, нали, принципал, означава собственик на дружеството. Здравейте, отдавна не сме се виждали. Отдавна не сме се виждали. Много ми е драго да ви чуя и да ви видя. Привет. Сега, моля да помогна. Това път ще снимаме миналия път. Ема не, сега дайте да се държим с нормално. Много е кратко. Миналия път 3 пъти. А сега ние се държим нормално в съда. И аз се държа нормално. Професионално. Това е наше лично право, нали така? Кое? Да не ни снимате. Като публични лица трябва да ви снимаме. Не, ние не сме публични лица. Публични сте, работейки в топлофикация. Добре, тогава изпратете публичното лице на топлофикация, с което мога да разговарям. Ама аз искам да ви помоля просто да не го снимате, колегата се притеснява от това. Само това ми е молба. Аз съм дошъл да ви съдействам Да. да направя По случая. каквото мога и мисля. Добре, нека да не. Айде, няма да го снимаме. Добре, съгласен съм, ще се съобразя с Благодарим за това. в лично качество. Сега. Здравейте, току-що излязохме. Това, което не успяхте да видите на видеото е просто, че уточнихме за кой случай става въпрос. Хората много се бяха притеснили. Човека беше инженер от топлофикация. Така или иначе, нашата цел не е да притесняваме служители на топлофикация, които отговарят за техническата част. В крайна сметка ще извършат проверка, взеха телефона на Валентина, ще й се обадят да кажат прогнозно дали е включено в инвестиционната програма Теча и кога очакват, че ще изпратят екип да го отстранява. Така че даваме им няколко дни за проверка, реакция, обратна връзка да ти се обадят и ако няма реакция от тях, ще дойдем пак така любезно да ги питаме какво става. Пак ще говорим по същия казус, защото това притеснява целия блок. Моите съседи знаят, че аз съм дошла да поискам информация и няма да оставим така нещата.